Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с ежеседмичното предаване TVN Спорт. Успехите на всеки отбор радват феновете, а самите състезатели стават бързо любимци на публиката. Медиите непрекъснато тръбят за тях, канени са за интервюта и други телевизионни участия, децата облепят стаите си с техни плакати, продават се сувенири с имената им. Много често обаче на заден план остават мениджърите на клубовете и всички онези, които отдават времето и силите си за организацията и обезпечаването на дадения отбор, за да може състезателите му да имат всички необходими условия да тренират, играят и печелят. Точно за такива хора, които остават извън светлината на прожекторите, но работата им е изключително значима и по-точно с един от тях ще поговорим днес. Той е член на управителния съвет на баскетболния и футболния Дунав, вече бивш заместник-кмет по комуналните дейности на община Русе, а по-настоящем депутат в 43-то Народно събрание. Един човек, когото можете да срещнете не само в общината, но и в баскетболната зала, на стадиона или край басейна, а именно Свилен Иванов. Но преди да поканим госта в студиото, нека да проследим по-важното от изминалите 7 дни. Започваме с една чудесна новина. Стартира дългоочакваният ремонт на триетажната сграда на гребната база край езерото на лесопарк Липник. Сградата на гребната база е построена през 1983 година. Доскоро тя бе в активите на Държавното дружество Напоителни системи. Започналият ремонт стана възможен след като собствеността на обекта край езерото на лесопарк Липник бе прехвърлена на община Русе, а нейни експерти изготвиха проект. Проектът беше за около 430 хиляди лева. След идването на госпожа Георгиева и нейните обещания, парите се намалиха наполовина, но въпреки всичко се радваме, че започват да се прави нещо и то се видно и вече втори ден се работи, че нещата се случват. За което сме много благодарни и на общината, че изготви този проект, и на Министерството на спорта. Санитарно-битовите условия в базата през последните години са под всякаква критика. На този етап предстои да бъдат санирани покривът и стените на триетажната сграда, да се подменят електрическата и ВиК инсталации. Идеята е ремонтните дейности да приключат до края на годината. В по-дългосрочен план ще се поднови легловата база и ще се възстановят изцяло условията за спорт и отдих, които са имали гребците и каноистите преди повече от 20 години. Съоръжението се използва от клуба по академично гребане, както и от Русенския спортен клуб по каноэ-каяк Локомотив, който за 6-та поредна година е отборен шампион на България. Припомняме, че повече от половината национални състезатели са от Дунавския град. Продължаваме с баскетбол. Баскетболистите на Дунав Русе откриха сезона с победа. Мъжкият отбор на Дунав започна участието си в първенството на А-група по най-добрия начин. Русенските баскетболисти победиха като домакини отбора на Шумен с 76 на 43. Матчът се игра пред 300 зрители, които станаха свидетели на интересен забой, преминал под превъзходството на тима, воден от Николай Господинов. За победителите най-добър бе Лъчезар Радев, който записа дабъл-дабъл от 16 точки и 16 борби. Николай Николов показа всестранните си умения и записа 13 точки, 9 борби, 7 асистенции и 5 откраднати топки. Също с 13 точки завърши Денис Титов, а капитанът Андреан Атанасов добави 11. Следващият двубой на Дунав е гостуване на Вида Баскет на 26 октомври. Представителният тим на Дунав 2010 спечели 10-та победа по пътя си към професионалния футбол, а сега се готви за първия сблъсък от осми на финалите в турнира за Купата на България. Футболистите на Дунав победиха като гост отбора на Черноморец от град Балчик с 1-0. Срещата се игра в курортния комплекс Албена. Русенци поведоха още в 9-та минута след центриране на Андреас Васев към Георги Чакъров, който засече топката с глава. До края на срещата момчетата на Веселин Великов имаха възможност да увеличат преднината си, но пропуснаха да отбележат, докато вратарят Радосвет Христов спаси опасен удар към своята врата. Следващият матч на Дунав е за Купата на България. На 29 октомври сряда драконите гостуват на Локомотив Горна Оряховица в първа осмина финална среща от турнира. Младите щангисти на тежкоатлетически спортен клуб Русе станаха отборни шампиони на България. Младите русенски щангисти се завърнаха с 2 шампионски титли от провелото се в Сопот държавно отборно първенство. Те спечелиха първите места при момчетата и момичетата. Освен тимовите отличия, възпитаниците на треньорите Кръстина и Радослав Атанасови завоюваха и 12 индивидуални награди. Надежда Мейн Гуен очаквано стана победител в категория до 48 кг, а Стилян Гроздев спечели златото при кадетите в категория до 62. До края на годината за децата от тежкоатлетически спортен клуб Русе предстоят още 2 състезания. През ноември е турнирът Михаил Петров в Габрово, а през декември състезанието за Купа Варна. Боксерките от националния отбор се върнаха от силен международен турнир в Мароко с 3 златни и 2 сребърни медала. Сега са в Русе и продължават подготовката си за световното първенство, което ще се проведе през месец ноември в Южна Корея.
В русенската зала Дунав продължава подготовката на женски национален отбор по бокс. Тимът се завърна от 2 международни състезания, където се представи много силно. На турнира в Доминиканската република българките премерват сили с боксорки от американската школа, които практикуват по-различен стил на игра. Благодарение на златния медал на Стойка Петрова и сребърния на Деница Елисеева, нашите момичета завоюват и отборната титла. На последния турнир в Мароко състезателките на Павел Сяров се превръщат в хита на първенството, като и 5 се класират за финал в категориите си. Златото печелят Севда Асенова, Стойка Петрова и Светла Каменова, а Станимира Петрова и Деница Елисеева остават със сребърни медали. В Доминиканската република участваха Стойка Петрова и Деница Елисеева. Участници в турнира бяха повечето представители на Южна и Северна Америка. Играят наистина по-различен бокс. След това заминахме на турнир в Мароко. Там се игра по една нова система. Мисля, всеки срещу всеки, нали, където може да се покаже, нали, действително кой е по-добър. Националките ще останат в Русе до към 10 ноември, след което отлитат за Южна Корея, за да защитават честта на България на световните финали. Започнаха мачовете от зоналните първенства по баскетбол за девойки. Момичетата на старши треньора Стефан Стефанов изиграха първите си срещи в зала Дунав. И втория матч с Елистра наистина беше по-трудничък. Имаше моменти, когато водехме, когато се изравняваше резултатът. И накрая важно е, че победихме и тях. Много трудно, когато и умората натежа, но тогава видях, че моят отбор наистина има голяма стръв за игра и желание. И това са хора, на които им вярвам и че няма да ме предадат в нито един матч. В зала Дунав започна 8-то издание на международния турнир по художествена и спортна гимнастика Дунавска перла. Общо 115 момичета и момчета на възраст от 6 до 16 години от Русия, Молдова, Гърция, Кипър, Румъния и България ще премерят сили в зала Дунав на 8-то издание на международния турнир Дунавска перла. Главен съдия в турнира по художествена гимнастика е една от най-изявените български арбитри Нина Алексиева, а при спортната Димитър Митев. Доста трудно ни е да го организираме, тъй като средствата, с които разполагаме, са много малко. Знаете, и спонсори трудно се намират, но общината за пореден път оказва съдействие. Влади Тушев, знаете, той стана 4-ти на халки на младежките олимпийски игри, няма да участва, просто подготовката му не позволява. Но пък за това демонстративно ще се включи в една от галите. Просто така от уважение към българската публика и към всички деца, които ще дойдат на състезателен спортен. Началото на двата състезателни дни е в 9 часа. От ръководството на спортен клуб Акро изказват благодарността си към клуб Локомотив Русе и към всички родители на състезателите, които помагат за организацията и доброто протичане на турнира. Вече е време да кажа добре дошъл на моя гост в студиото, Свилен Иванов. Добре дошъл, господин Иванов. Как стана така, че започнахте да помагате на русенския спорт? Това, че участвахте в спасяването и то активно на баскетболния Дунав 8806 през 2011 ли, ви подсказа, че можете да намирате печелившата формула за отборите? Както винаги, случайните неща стават винаги трайни. Наистина, съвсем случайна среща с Краси Трифонов и Георги Бошков на едно невероятно място, така че няма да навлизам в подробности, но така ме убедиха, че трябва да се спаси клуба. Естествено, аз бях запознат с успехите му и там, където нивото беше постигнато. Най-важното, което беше за мен, беше публиката. Знаете, че от доста време в град Русе нямахме спорт, който да бъде така посещаван. Така или иначе поех ангажимент за спасяване на отбора до края на сезона. Сезона далечния 2010-2011? Да, малко сантиментална история, но така или иначе знаете, че на полуфинал играхме с Нефтохимик. В първите 2 мача се контузиха 2 състезателки в Бургас, Алани Кордова. Така ние загубихме шансове да продължим за борбата за финала. Третия мач, който играхме в Русе, Нефтохимик не победи с 20 точки разлика. Цялата зала стана на крака 2 минути преди края на мача и
още се вълнувам за този момент и пееше и пляскаше. Тогава се разбрах, че няма да спра да подкрепям баскетбол. Истината е, че наистина публиката е невероятна и нямаме право да унищожаваме нещо създадено по този начин. Реално женския баскетболен отбор Дунав 8806 е лицето на Русе в спортния живот и не само в спортния, може би в последните години. Радвам се, че е така и направихме всичко възможно да запазим тази марка и модел. Но, както виждате, в следващите години се опитваме да разширяваме, преструктурираме основните спонсори в Русе. Както четох наскоро, един бивш спортист беше написал: всичко в Русе започва от спортната зала. Винаги съм се задавал въпроса последните години, кой ще играе в новата спортна зала. И наистина през тези години се направи всичко възможно, колективните спортове, които могат да играят там, да продължат да съществуват. И както виждате, от тази година започваме да ги преструктурираме, за да може да се играе на по-високо ниво. Това е вторият ми въпрос. От тази есен мъжкият баскетболен отбор е присъединен към ръководството реално на женския, т.е. Дунав 8806, вие, които сте в управителния му съвет, с помощта на господин Росен Дунов от бившия вече клуб Дунав 2007, ръководите и мъжкия баскетболен отбор. Мислите ли, че може и при мъжете да се приложи тази успешна формула, която прилагате при жените вече няколко сезона? Основната идея за моето мнение беше да изчакаме още един сезон, но така или иначе накрая решихме, че е по-добре сега да стане това обединение, като използваме това, че жените няма да играят тази година в евротурнирите и да може да преструктурираме клуба по мъжкия баскетбол по модела, който е женския. Значи, включително това включва и школата. И да можем евентуално при подходящо осигуряване на финансиране да се играе в Националната баскетболна лига. Мъжкият баскетбол е доста атрактивен. Мисля, че мястото му е да играе в новата спортна зала и то с отбори от висока класа. Да, ние разбрахме, че има фирми, които проявяват интерес да спонсорират специално мъжки представителен отбор. Не биха искали да дават за женския, но биха предпочели да дават за мъжкия. Наистина, водят ли се такива дългосрочни разговори, които реално биха спечелили един сериозен спонсор за мъжете, какъвто е необходимо? Значи, искам да кажа, че набирането на спонсори е непрестанен процес. За разлика от клубовете, които имат един спонсор, знаете, че нашия клуб винаги е разчитал на голяма бройка по-малки спонсори, като целта е първо не се оттежняват самите фирми и второ, ако има някакъв финансов проблем в фирмата, това гарантира, че отбора продължава. Ярък пример е отбора на Левски. Вижда как трудно се спасява отбор, след като е финансиран само от един спонсор. Нещо повече, идеята ни в тази насока е дори при осигуряване на основен спонсор, той да подсигурява 50% от бюджета, максимум, като това продължава да ни ангажира с ангажиране и търсене и намиране на нови спонсори, като така разширяваме обществената подкрепа в целия град. Значи, така наред с общината, колкото повече фирми навлязат и се интересуват от това как се развива клуба, толкова по-широка обществена подкрепа ще намира клуба. В тази насока искам да поздравя колегите Иван Иванов и Митко Димитров за създаването на този VIP клуб, който е една много така екстравагантна идея, но се получава и всяка година ние увеличаваме фирмите, които се възползват от тези VIP карти. Да кажем за зрителите, реално това са притежатели на карти, с които имат определени места в залата. Местата могат да бъдат брандирани с фирмите, които тези хора представляват. И е въпрос на престиж да имаш такава карта в зала Дунав. Нали? Това е идеята. Да,
Общо взето, всяка фирма, която реализира и работи и реализира печалба в Русе, е хубаво да се ангажира с, аз казвам, социалните дейности и спорта, но в случая говорим за спорта, за да, пак казвам, най-важно е обществената подкрепа. Обществената подкрепа не само от зрителите, тук говорим и за бизнеса, за общината, за областта и за всички институции, които са в град Русе. Така, увлечен от спорта и от организирането на спонсори и така нататък, вие реално влязохте в управата на футболния клуб Дунав 2010. Всъщност, в член на управителния съвет ли сте и как точно сте ангажиран с нещата около мъжкия футбол? Значи в регистрацията на управителния съвет аз не участвам, но така или иначе решенията ги вземаме с тримата члени на управителния съвет. Всички неща се осъждат. Аз помагам с опита, който имам, да приложим модела от баскетболния клуб. Значи, пак искам да кажа, тук говорим основно за школата. Организацията на отбора е друго специфично. Вярно, че футбол е малко по-различен спорт, но като цяло форматите са едни и същи и моделът е успешен. Сега, доколкото си мисля, като гледаме последните резултати на футболния клуб, мисля, че работим и се справяме с задачите, които трябва да свършим. Реалистично ли е това, което вие казвате, до 2 години в мъжкия футболен Дунав да влезе в А-група? До 2 сезона. Значи, естествено, всичко зависи от финансирането. От сега работим за такъв тип основен спонсор, за който споменах. Мисля, че тази година не бих казал, че няма да имаме проблеми. Както виждате, след мачове сряда събота, отбора почна така да понатрупва умора. Не мога да се възстановим, но така или иначе до сега задачите се изпълняват. Имаме един равен само с Каварна, който ни е основен конкурент, но най-важното гостуване, което беше сега с Балчик, го спечелихме, макар и трудно с 1-0. Но така или иначе вървим по целта. От тук нататък, при влизане в Б група, от сега ни е ясно размера на бюджета, който трябва да имаме. Няма да спираме, от сега ще се опитваме да го подсигурим и мисля, че при организация и няколко попълнения от футболисти, при изграден гръбнак тази година, може спокойно да атакуваме А-група. Сега не мога да гарантирам, че ще влезем, но за това ще играем. Да, защото доста по-малки градове от Русе имат отбори в А-група и то в години наред, вярно някой път падат до Б, но после пак отиват в А. В Югозападна България можем да дадем пример с клубовете, в Северозападна дори, където се твърди, че е най-бедният район в България. Как те успяват? Това са по-малки общини от Русе няколко пъти. Как успяват да задържат нивото? Значи нещо, което аз не желая да се случва в Русе, осигуряване средства за една година и на следващата година отново изпадане. Идеята е на цялата стратегия, по която се работи, е да се получи трайен и устойчив продукт, както в случая все пак баскетбола вече стана 5-та година. Не казвам, че е лесно, но се справяме и общо взето се водим за клуб с липса на задължения и всичко се изплаща на време. И което е по-интересното за всички тези години, имаме само един отказал се спонсор и то тази година, но по съвсем други причини. Всичките ни фирми, които ни помагат, всяка година продължават и продължават, след като виждат, че нали, това е някакъв успешен модел и е много важен за град Русе. Сега, ако това нещо успеем да го приложим в мъжкия баскетбол и в футбола, пак казвам, аз не поемам ангажимент за повече от една година в А-група. Наистина го казвам. Въпреки, че тогава нали, могат нещата да се развият по друг начин, но до влизане на отбора в А-група ще направя всичко възможно това да се случи и защото тази година, като почнахме 25 години, не сме играли в А-група, което е срамно за Русе. Докато се случи
проекта ще станат 27, но така или иначе това рано или късно трябва да стане и аз предпочитам 27 години, нали, да влезем в А група. Пожелаваме ви го на вас и всички ние си го пожелаваме. Това нещо, разбира се. Сега за един проблем, който е свързан с това, което казвате, за подготовката на детско-юношеската школа. Вие помогнахте и изиграхте главна роля в намирането на средствата и закупуването на изкуствената настилка за помощното игрище на спортен комплекс Дунав. Разкажете за зрителите малко повече как стана това, каква е тази настилка? Така, с всички неща, които съпътстваха организацията на клуба и започването на сезона на футбола, включително искам да отбележа, че не сме се колебали нито за момент при въпроса дали 17 годишните да играят в А група. Те не са играли в А група със същия срок. Повече от 20 години. Да, без да се замислям, оказа се, че някъде около 20 000 лева бюджета. За мен беше, нали, смешно да не пуснем 17 годишните юноши да играят в А група с големите отбори за някакви 20 000 лева. Така или иначе, няма как да настигнем, нали, другите школи, които с години работят с много големи средства, но справят се в средата на таблицата. Сега губим от силните, бием и по-слабите, но както е, за да имаме футболисти, които да играят в бъдеще в мъжкия отбор, естествено юношите трябва да играят мачове на високо ниво. И в тази връзка в един момент се оказа, че най-големият проблем е, както за всеки спорт, че спортната база и когато завалят дъждовете есента, няма къде да се тренира, тъй като дренажа на стадион Дунав вече трябва да се подменя. Това е друга тема, тя най-вероятно ще влезе в програмата на общината. Знаете, че се хвърлят много средства за възстановяване на базата. И аз бях малко изненадан, но тъй или иначе решихме, че това е цел номер едно. Как да ви кажа, много тежки преговори, преговаряхме там така или иначе, намерихме спонсори, една цена беше обявена, оказа се, че качеството на тази трева не отговаря на това, което ние искаме. Оттам се увеличиха средствата, но тъй или иначе вече тревата е факт, залепена, положена е. Искам да отбележа, че предните няколко години ръководството на клуба е хвърлило много средства за самата подготовка на терена. И не само тревата е в обема дейности и средства, които са вложени в този терен, но, нали, бяха нещата дошли вече до тревата. Само искам да кажа, че при разговорите доставчика каза, че такава трева няма в България и в Гърция, само в Германия примерно е ползвали, което естествено ме провокира, че ние трябва да имаме трева като в Германия. И така или иначе, с повишените средства, който отиде сега на тренировното игрище, ще разбере, че наистина качеството е съвсем друго. И се решава най-важният проблем, къде да тренират мъжкия отбор, юношите, децата и всички. Ние с колегите заснехме полагането на тревната настилка. Скоро видяхме и последната операция, опесачаването. Да. Явно технологично така трябва да се изпълни. И наистина много добре изглежда. Всеки желаещ може да отиде да види. Към края на разговора сме. Знам, че не е ваша отговорността за новата спортна зала, но все пак от кухнята на нещата с две думи, как върви строежът и оборудването? Значи аз, колкото имам информация, всичко върви в срок. Срока го знаете, 28 февруари. Аз лично, като заместник кмет, така живо съм се интересувал от всичко, което се случва, включително при подписването на договорите бях. Така че аз пак казвам, цялото развитие, насочване на колективните спортове е свързано с тази зала. Така че нас живо ме интересува тя да се изпълни в срок и оттам нататък вече ще преценяваме какви
турнири. Може да вземем купата на България, в зависимост от срока. В новата зала ще бъде много добре. Но така или иначе едно необходимо и крайно условие за участието на женския Дунав в евротурнирите. Просто условията, които предоставят другите отбори като ходим, аз още след Швеция, когато се върнахме, казахме за предната година говоря, че тази година няма да участваме, докато не стане залата, защото не искам, как да кажа, да представим нашия град в Европа, България, в Русия и Турция в такава светлина, в някаква малка мрачна заличка с 1000 човека. Да, вече сте и депутат. Като депутат, как ще продължите да помагате на русенския спорт? Нека с това да завършим нашия разговор. Един вид да отправим поглед към бъдещето. С какво бихте могъл да помогнете от сега нататък? Доста преди да стана депутат, вече започнахме с доста активни спортни хора на град Русе да обсъждаме проблемите, които имаме. Все пак част от всичко е за, пак казвам, преструктурирането на големите клубове. Това нещо трябва да се разширява. Много са важни проектите. Както разбрахте, започна ремонт на гребната зала, залата за борба. Има един проблем в спортното училище, задължително пансиона на зърното, който в момента сега стои и гни, може да се прехвърли на спортното училище, да се ремонтира и да се подобрят условията там, за да могат да привличаме добри спортисти и това спортно училище да си върне името, което имаше на времето. Отделно, примерно, има една зала точно в двора на зърното, която в момента седи безстопанствена и затворена. Децата, примерно, които сега тренират баскетбол, нямат достатъчно часове в зала Дунав. Има доста такива неща, малки, които не се знаят, но могат да се променят, за да се създаде достатъчна база, повече деца да тренират, оттам да излизат качествени спортисти и това да върне доброто име на нашия град в света на спорта. Гледаме с оптимизъм значи натам и се надявам, че ще успеете да помагате както до сега сте го правил и ще се радваме отново да ни погостувате, когато има нещо ново да кажем. Благодаря ви за участието. А за финал вижте обращенията на баскетболистките от Дунав 8806 по повод първия им матч за сезона. Хей, здравейте, аз съм Вили. Здравейте, аз съм Марго. Здравейте, аз съм Диди. Здравейте, аз съм Зори. Заповядайте на 26 неделя срещу първия ни матч от... Пак? Здравейте, аз съм Зори, капитан на отбора на Дунав 8806. Заповядайте на 26 неделя на първия ни матч срещу Хасково. В зала Дунав, 18 часа. Здравейте, аз съм Жаки. Здравейте, аз съм Елти. Здравейте, аз съм Тамара. Елате да ни изгледате с Хасково. Неделя от 18 часа. You're gonna go and then you're gonna go, then I'm gonna go? Yeah, okay. Здравейте! Аз съм Тина. Аз съм Туми. Аз съм Сантьяго. Елате, Дзани, гледате срещу Хасково. Неделя? От 18 часа. Чао! Това беше всичко за днес. Не забравяйте, че можете да ни гледате всяка събота от 18 с повторение в понеделник от 16:30 часа, както и в YouTube канала на TVN. Пишете с въпроси и предложения на имейла или се свържете с нас по телефона. Приятна вечер и успешна нова седмица, уважаеми зрители. До следващата ни среща.